Годината е 2004. Всички ние играем Need for Speed Underground 2. И всички ние се радваме на това Mitsubishi Eclipse от второ поколение, което повечето от нас са виждали повече на екраници, отколкото по улиците в България. Какво всъщност означава Mitsubishi Eclipse и защо вече този тип коли не се намират на пазара? Това е тази ниша от автомобили, които представляват малките бюджетни купета на предно предаване, които имат една цел – да предоставят една кола, която е доста достъпна, но в същото време може да ни забавлява, може да си тунинговаме, да изглежда както ние поискаме и разбира се, точно за това се превръща в такъв феномен в автомобилната култура, в видеоигри, в филми и така нататък. Все пак дизайнът на тази кола е наистина впечатляващ. Нека да не забравяме, че този модел идва от далечната 1998 година и въпреки това до ден днешен си изглежда чудесно. Имаме голямото крило отзад, имаме си, разбира се, изваяните форми, които са отпред и отзад на колата и така желаната форма на купе. Интересните елементи по дизайна наистина са в цялата кола, отвътре и отвън. Тази форма, както казах, е изключително търсена и предпочитана, защото често хората търсят като втора кола, която да си вземат, за да карат уикенда, да се забавляват, да ходят на писта с нея, макар и на хартия да не е супер впечатляваща. Да, имаме си предното предаване, да, имаме атмосферен 2-литров бензинов двигател, но това не ни спира, разбира се, да се забавляваме с тази кола. Както всички знаем, една стара, лека и наистина забавна кола може да донесе много повече щастие от една по-нова и много по-мощна кола, ако тя е направена по достатъчно скучен начин. Дизайнът тук наистина е доста агресивен. Виждаме праговете, които ни показват, че колата трябва да бъде спортна. Виждаме линиите, които имаме, които водят към огромния спойлер отзад. Наистина целият дизайн на колата ни подсказва, че това не е ежедневната кола, която ще се използва за ходене до магазина и до работа. Разбира се, можем ако искаме, но функцията, разбира се, да бъде забавната кола, след която се обръщаме, след като я паркираме. Ако ви предстои покупка на кола втора употреба, е много важно да се запознаете с нейното минало, преди да се окаже, че трябва да правите скъпи ремонти или че има големи проблеми с документите на колата. За целта може да използвате Car Vertical. Това е платформата, която ви позволява да се запознаете с историята на която и да е кола, използвайки само номера на рамата, а сега може да го направите и с 20% стъпка от услугата с нашия промокод KRIVO. Това тук е един примерен доклад за Audi A6. Каква информация ни дава Car Vertical? Виждаме, че колата е ударена, но пък за сметка на това не е била такси, не е връщан километража и няма проблеми с документите, не е крадена и така нататък. Нека обаче да видим за каква щета става въпрос. По-надолу виждаме снимки от щетата преди колата да бъде ремонтирана и виждаме на първата снимка огънат прак. Може би не е най-големият проблем. Тук обаче виждаме, че двете врати са сгънати и най-големият проблем, че има гръмнали airbag, което виждаме по-нататък в снимките. Така че проверете вашата или която и да е друга кола, използвайки нашия промокод KRIVO за 20% стъпка. Ето го и двигателя. Както споменах вече, тук имаме 2-литров атмосферен бензинов двигател. Нищо особено и абсолютната класика за японските коли от тези години. Кои са годините? Този модел се произвежда от 95-та до 99-та година, като има фейслифт от 97-ма, тъй като това е модел от 98-ма, имаме въпросния фейслифт. Повече за двигателя произвежда 141 конски сили и 179 Нм въртящ момент, което наистина не е малко предвид годината и работния обем на двигателя. И разбира се, звучи като достатъчно сила да задвижи колата напред, защото в крайна сметка става въпрос за тегло от 1400 кг. Да, не е леко като мията, но все пак има и достатъчно сила, така че се задвижи напред. Ще видим обаче дали предното предаване не спъва колата до такава степен, че вече да не е забавна за каране или напротив добавя към нейния чар. Влизаме в интериора на този Eclipse от второ поколение и трябва да кажа, тук първото нещо, което ми направи впечатление е, че дизайнът на интериора стряскащо много наподобява това на легендарната Toyota Supra от четвърто поколение. Така, по-малка е колата, не е такъв голям Grand Tourer и не е Toyota Supra, разбира се, съвсем различна компания, но все пак начинът, по който изглежда таблото, завъртяно към шофьора с този ъгъл и с този дизайн, доста наподобява. Трябва да кажа още сега, че воланът тук е сменен, той е от трето поколение Eclipse, но все пак доста добре пасва на интериора, особено като вземем преди факта, че кожните хватки отстрани са същия или подобен цвят на седалките и на останалите бежови елементи по интериора. Честно казано, въобще не е лошо място. Очаквах да е доста по-евтино, очаквах да е доста по-неприятно на допир и всичко, но честно казано се усеща прекрасно, особено преди факта, че колата е от 98 година. 4 места имаме. Отзад има две седалки, които са теснички, но все пак предвид малката форма на купе, мисля, че е напълно приемливо, не е нещо фатално. Иначе седалките са удобни, не бих казал, че има каквато и да било опора отстрани, напротив, въобще не ни държат. Не съм сигурен това как ще се представя по завоите, разбира се, след малко ще разберем дали ни държи на място.
имаме си сменен шифтер по средата, но честно казано, харесваме интериора. Не е нещо особено, не е лукс, нямаме големите екрани, разбира се, не е в този период, но все пак е чудесно място, на което да седнем и да се концентрираме върху управлението на колата, а не върху странични разсейващи неща. Наистина цветовата гама е доста интересна също, не е просто черен пластмасов интериор, ами си имаме бежовото навсякъде, имаме си кожата по волана, така че е едно доста приятно място, на което да се намираме и сравнително практично. Не бих казал, че е тясна колата, отзад имаме място с двама човека, имаме немалък багажник, така че колата става и за ежедневна употреба, стига да нямаме амбиции да товарим големи хора за дълъг път и много багаж. Дойде момента да покараме този Еклипс. Разбира се, няма безключово палене, копчета и тем подобни неща, все пак става въпрос за японка от 98 година, а имаме от старата школа запалване с ключ в таблото. И събуждаме двулитровия двигател, който наистина звучи доста добре. Тук имаме минимални промени по генерацията и въпреки това звукът е доста хубав, особено в високите обороти. Ето да го чуете. Със сигурност звучи доста добре и нямам търпение след малко да го пробвам по завоите. Потегляме плавно напред. Имаме 5-степенната ръчна скоростна кутия, която се предлага в всеки един Еклипс. По-интересни модификации, които има на този модел, имаме версия с турбокомпресор и 4x4 предаване, което разбира се върховото изпълнение, доста са редки, но доставят съвсем различно усещане, когато не сме напредно и имаме, разбира се, значително повече сила заради компресора. Ще бъде интересно да видим как се представя колата, защото аз честно казано, както знаете, съм фен на начина, по който се сещат старите японски автомобили, по завоите и по пътя, само че тук е малко по-различна формулата от това, на което сме свикнали. Имаме си, както казах, купе, само че на предно предаване. Тоест е интересна формула, която вече всъщност не се намира на пазара или в изключително ограничени и непопулярни модели, които нямат този ефект, който са имали тези коли на времето си. Силата въобще не е малко. В днешните стандарти, като кажем 140 конски сили, не си представяме нещо кой знае какво. Все пак вече е съвсем нормално коли от среден клас, които не са по никакъв начин предвидени да бъдат спортни, да се приближават към 200 коня и дори да са над това. Така че самото число няма да ни падне чинето от него, но нека да не забравяме, че тук става въпрос за 1400 кг кола, която ускорява доста прилично с тези конски сили. Нютонметрите за атмосферен бензин също въобще не са лоши, така че сега ще видим как се представя това Mitsubishi по пътя и разбира се след това и по завоите. Скоростната кутия трябва да кажа, че е доста приятна. Да, този висок лост може би лишава малко усещането и го прави по времеемко да превключим, но пък факт е, че е по-близко до ръката, когато държим волана, го прави доста по-удобно и можем доста по-бързо да превключим. Ускорението въобще не е лошо, както казах, но като всяка друга атмосферна кола трябва да изцедим оборотите до край, за да стигнем до пълния потенциал на автомобила, иначе е трудно и не можем да намерим силата надолу. Разбира се, нямаме турбокомпресори, нямаме кой знае колко тяга в ниските обороти, така че ако искаме да ускорим, винаги е добра идея да върнем една предавка назад. Ето, тук под 3000 оборота няма абсолютно никой, така че си е очаквано. Колата не мога да кажа, че кой знае колко добре изолирана или тиха, но това може да се очаква. Все пак имаме безрамкови прозорци на кола от 98 година. Никой не би очаквал кой знае колко добра изолация. Колата иначе е доста приятна за каране, стои си доста добре в лентата и по никакъв начин не е некомфортно. Както казах, шумничко е, но това може да се очаква. Ако някой си купи Еклипс от 98 с идеята, че ще има тиха кола за магистралата, мисля, че жестоко се лъже, но все пак имаме някои екстри, които да ни помогнат да се возим по дълъг път, като например имаме си круиз контрол, който може да активираме от това лошче тук долу на волана, за да си поддържа най-съща скорост. Да, не е дистроник да следи дистанция, но това е съвсем очаквано. Все пак тогава тази технология не мисля, че е била изобретена и е впечатляващо, че имаме нека да не забравяме, наистина икономичен модел, който не е бил въобще високо в ценовата гама на Mitsubishi, да бъде оборудван с екстра като круиз контрол. Иначе таблото, пак да си кажа, доста ми харесва, усеща се като Grand Tourer, не толкова като малка спортна кола, което, разбира се, е част от функцията на този автомобил. Това не е
задължително да бъде само за писта или за завой или нещо такова. Трябва да върши ежедневна работа и да ни бъде забавно, когато си окараме в града. Нещо друго интересно по отношение на таблото и контролите. Имаме един голям червен бутон тук, който в началото не бях сигурен за какво се използва, но всъщност е клаксон. Понеже клаксонът тук не работи, имаме клаксон изнесен на таблото отляво, което е наистина доста смешно. Всъщност това е от мотор. Така че да, това е решение на проблеми, които срещаме при по-стари автомобили. Понякога нещо като не работи, е по-лесно да направим някакво заобиколно решение, което да ни реши проблема, вместо да сменяме частта и да търсим оригинален клаксон, да речем. Стига толкова по този скучен път, време е да ходим на завоите. Ако си мислите, че могат да влизат само няколко годишни BMW-та от Северна Америка в България, лъжете се. Интересен факт, тази кола пристига точно от Северна Америка, така че изборът там е наистина огромен. А защо хората внасят коли от там? Разбира се, заради огромната разлика в цените. Често колата, въпреки транспортните разходи, стига до България за 30 до 40% под пазарната стойност в България. За целта обаче ви трябва някой, който да намери перфектната обява, да се погрижи за транспорта, да бъде сигурен и качествен и разбира се да ви я достави във вида, в който сте искали да получите колата. Затова ви съветвам да свържете с нашите приятели в Triumph Cars. Те са посредник, който ще ви съдейства с намирането на перфектният автомобил за вас, транспорта му и регистрация в България, така че колата да бъде готова за управление още от първи път, когато я видите. Те имат Viber група, в която всеки ден качват нови предложения, от които може да се възползвате, а освен това долу ще намерите и техен телефонен номер, на който да се обадите и разбира се да зададете абсолютно всички въпроси, които имате и да видите колко може да спестите от колата, която ви интересува. За да го направят още по-лесно, имат и опция за разсрочно плащане без първоначална вноска, така че да можете още сега да вземете колата, която ви интересува. Добре дошли на завоите с този Eclipse. Личи си, че е 27 годишна японска кола, имаме си шумови вибрации навсякъде, но освен това си личи, че има душа. Освен това си личи, че е направена за забавление и че вече трето десетилетие радва автомобилни ентусиасти и им показва всъщност какво е важното в един автомобил. И не, това не е дали има Apple CarPlay или Android Auto или дали е с най-плавния автоматик, ами чисто и просто начинът, по който ни кара да се чувстваме. Звука наистина допринася ужасно много да се забавляваме с тази кола, защото не е 600 коня, няма да ни залепи за седалката, не е на задно предаване, съответно нямаме игрива задница, но когато ускорим и дигнем 5000 и 6000 оборота, звука ни забавлява изключително много. С кутията се работи доста лесно, отнема само малко време да свикне с позицията на скоростния още толкова високо, но иначе е чудесно. Усеща се, че е напредно в тези моменти при излизане от завоя. Ако подраним, се усеща как предницата се бори за сцепление, защото едновременно трябва да променя посоката на движение, да издържа килограмите на колата и разбира се също време да ускорява. Така че усещаме типичното за предното предаване при плъзване. Да. Но колата наистина абсолютно разбирам защо е направена и честно казано ме яд, че вече не се правят толкова много такива автомобили, които да са наистина достъпни и в същото време да носят душа, така че да можем да излезем и да се позабавляваме с нея. Наистина дълги предавки. 5-степенната скоростна кутия ни позволява да развием тези 7000 оборота за наистина дълго време. Безкрайно можем да даваме газ и оборотомера да се развърта, което разбира се е целият чар на тази кола. В днешно време марки като Mitsubishi са твърде заети да правят хибриди, електрически коли, да правят джипчета, да правят неща, които пазара иска и ги притиска да правят заради емисии и заради други фактори, които разбира се няма как да избегнем. Но ако се върнем няколко десетилетия назад, стигаме до коли като тази. Коли, които ни позволяват наистина да се забавляваме, да контролираме колата, да се радваме на атмосферни бензинови двигатели и на прекрасните звуци, които те издават. За пореден път си доказваме, че не е нужно колата да е изключително бърза, за да бъде забавна. Даже напротив, факта, че има управляема мощ, ни позволява до по-голяма степен, с по-голяма увереност да я натиснем и да се забавляваме по завоите, без да се притесняваме, че ако натиснем гъста за една секунда повече, ще ни изхвърли задницата, защото има 600 коня назадно, да речем.
тук няма такива притеснения. Абсолютно спокойно можем да намерим лимита на колата и да свикнем с нея и разбира се да ни сложи една широка усмивка на лицето. В заключение за Mitsubishi Eclipse от второ поколение или легендата от Need for Speed. В крайна сметка това е една кола, която продължава да ни радва до ден днешен, въпреки че никога не е била екзотична, никога не е била най-спортното предложение на пазара, никога не е била нещо, което да счупи рекорд за ускорение. Продължава обаче толкова години след като първоначално излязва на пазара да слага усмивки на лицето на шофьора. Отделно от това забелязвам днес цял ден хората се обръщат след нея заради прекрасния цвят, интересните форми. Наистина една кола с характер. Една кола, която ще ни забавлява. След като я паркираме, ще се обърнем да я погледнем как изглежда и ще ни сложи усмивка на лицето и тогава, а не само когато я караме. Наистина един чудесен начин да се забавляваме с колата си, без това да означава, че трябва да се разделим с ужасно много пари и в крайна сметка да имаме една японска легенда, която да може всеки ден да ни радва, без да се съобразяваме с скъпа смяна на спирачки, с огромен разход на гориво или с трудност при намиране на частите. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате за нашия канал и да ударите по един палец нагоре. Това ни помага да продължаваме да правим видеа като това и до скоро!